чуване. Както се казва в неговият намтар, след като напуска жилището на Марпа, неговият учител, той намира убежище на един от склоновете на Джомолунгма, където заживява като същински отшелник. И сега идва момента, когато аз всъщност ще докажа, че не напразно държа тази дебела книга в ръцете си, защото ще ви цитирам няколко реда от негово съчинение, което се казва 100 000 песни, Мила Бурбул, написани от Миларепа, за да покажа, че той наистина е бил превъзходен поет. През 3 летни месеца в това убежище аз, чудноватият Репа, медитирам върху снежната планина. Това освежава тялото и ума и стимулира вдъхновението. През 3 есени месеци събирам подаяние, проси ориз за препитание, през 3 зимни месеца медитирам в гората и по този начин се освобождавам от лоши и спонтанни прани. Обикалям ливадите, хълмовете, ручи, грижа се за белите дробове и жлъчката. Така през цялата година медитирам, не безпокоявам от никого. Както виждате, пътят към истината е свързан с поддържане на добро здраве. Това също е много важно. Човек трябва да води природосъобразен начин на живот. Нали? Всички знаем за това. И това трябва да се използва с една единствена цел – развиване на съзнанието, развиване на това, което ние наричаме често духа. Ние много добре знаеме и в филма ще видите, мисля, че там имаше едни фрески, нали така, Анди, иконографският образ на Миларепа, за което може би по-скоро Люси трябваше да говоря, а не аз, затова аз няма да говоря. Доста често той е изобразяван точно в процеса на медитацията, тогава, когато той е умомощен, прилича на много, така, как да ви кажа, отдавна медитиращ човек. Ребрата му позират, да, така, кожа и кости, както казваме ние, нали, с дясната ръка, нали така, Люси, дясната ръка край окото му и в момента той изпълнява своите прочути доха химни. Тялото му е бледозелениково, защото той се препитава с горски треви. От време на време неговата сестра Пета приижда при него и му донася някаква храна. Излишно да ви казвам, разбира се, че той всъщност е пълен въздържател и, както бихме казали днес, постоянно пости. Така е. И когато тя го съжалява и тя казва: "О, братко, но защо причиняваш толкова много страдания на себе си? Ти имаш така авторитет, признание, почет от страна на всички близки. Не е ли по-добре да изоставиш тази гора и да водиш един нормален начин на живота и пак да бъдеш проповедник, пак да бъдеш учител, пак да водиш хората след себе си?" Той казва: "Непоносимите страдания ме накараха да водя религиозен живот, а докато съзерцавам сред самотните хълмове, защитен от свещеното учение на моя милосърден Марпа, хранителните ми запаси свършиха, няма с какво да поддържам тленното си тяло. Затова ще тръгна да моля хората за подаяние." Виждате ли пак как духовното се съчетава с, така бих казал, до някъде прагматичното. Все пак, тръгвайки за подаяние, Миларепа, разбира се, тръгва не само за да проси, той тръгва за да проповядва, за да води хората след себе си, за да ги обединява. И всъщност, за да изпълнява своите прочути стихове, които стават навред известни. Не дейте да мислите, че Миларепа пише тези 100 000 песни, които, макар тук се използва една типична тибетска дума за този жанр пур, която е песен, химн. Това е стара тибетска дума. Не дейте да мислите, че всички те са написани така еднообразно с една и съща версификация. Не, в никакъв случай. В неговият бурбум, нали, в 100 000 песни, един доста дебел том, вие ще намерите безкрайно много точни описания на хималайската природа, на всички негови посетители. Разбира се, доста често него го посещават всякакви злокобни вещици, макар, може би тази тема трябва да бъде избегната веднага след 8 март, но така или иначе злото винаги го изкушава в женският облик, няма как.
И Миларепа показва целият си стоицизъм, защото той веднага разпознава всички проходни намерения на тези посетителки и остава необезпокояван. И тук, разбира се, веднага идва един паралел с живота на самият Буда Гаутама и изкушенията на Мара, разбира се. Всички знаем за това. Това е типологично повторение. Говорим вече за известна архетипност в будизма. Няма как. Миларепа се е прочул като велик учител и велик наставник. Всъщност, не само за тези, които следват традицията на школата Кагюпа, в никакъв случай, защото той със себе си, със своят пример, със своят живот, визира една традиция, която така, тук има индолози, ето аз виждам още един индолог, когато не бях виждал много отдавна, освен Боби, което всъщност отдавна е известно в индийското културно-духовно пространство като гуру Порампара, учителска приемственост или учителска традиция, която е жива до ден днешен. Не е тайна, че във всяка една тибетска буддийска школа подобна учителска приемствена традиция съществува, включително и в школата Гелотпа, олицетворявана в момента тази школа и тази традиция от самия Далай Лама 14, естествено, който има последователи по целия свят. Така че Миларепа направил онова, което правят великите тибетци, ако трябва да завърша по някакъв начин този мой монолог. Той познал истината и е споделил тази истина със своите последователи, с най-добрите си ученици. И затова тази истина се знае и до ден днешен, и затова всъщност Миларепа може би един от най-популярните образи в тибетският буддизъм, който образ съчетава в себе си тази обикновеност, привидна простота, привидна достъпност. Всеки има възможност да отиде и да види Миларепа. И много хора са ходили, изкачвали тези хималайски склонове, за да го видят. Но това не означава различни неща. Тази привидна простота всъщност е била или е комбинирана, е съчетана с изключително развит дух, изключително развито съзнание. И все пак Миларепа в паметта на тибетците е живия човек, а не, така да се каже, вкаменен образ, при все това, че има богата иконография. Някакси тибетците, не само тибетци, защото Миларепа е много популярен сред народите, които възприемат тибетският будизъм. Значи има предвид преди всичко монголите, бурятите и калмуците, тувинците, които с удоволствие превеждат негови стихове, с удоволствие превеждат неговият намтар, а освен това и в Тибет, и извън Тибет те разиграват едни специални театрализирани постановки. На времето, разбира се, това са били строго така ограничавани буддийски церемонии. Имам предвид тибетският чам, което извън Тибет всъщност е известен и в Тибет като чам на Миларепа, където Миларепа е така главният образ, който продължава да наставлява. И този чам, между другото, е една жива традиция и до ден днешен в различни тибетски области. Така че говорим за човека, чийто образ сега ще видите във филма. Аз съм гледал този филм. Анди ще каже, доктор Андроника Мартунова ще каже за филма. Разбира се, много компетентно. Аз просто мога да кажа, че аз намирам този филм за удачен от гледна точка на тибетолог, който все пак е чел достатъчно за живота на Миларепа, защото той не го изопечава. А вече за художествените качества, разбира се, ще ни каже Анди, плюс много други неща. Така че, говорейки за Миларепа, ние трябва да говорим за една вечност, за един вечен дух, който продължава да живее в снежните тибетски планини. Благодаря ви.